Който беше преди, не знам, може би две години вече. Казахме, че тази година ще има следващата, т.е. 2023-та, че ще има много видеа. И не, 2022-та ще има много видеа. И 2023-та се завръщаме след две години. Удар да завръщаме. Сега да ви кажем много видеа, може и да е лъжа и измама. Задобряваме в обработката, опитваме се да даваме всичко най-добро от нас и се надяваме стават готини влогчета. Това е апартамента, в който бяхме отседнали, като много ни хареса локацията и това, че е в по-стар блок с дървен паркет. Бебенце, как е? Ума и дума забравих. След хрупкавите круасани с масло за закуска се отправихме към квартал Балат и църквата Свети Стефан. Както разбирате от името, това е българска православна църква. Тя е изградена изцяло от желязо, като частите са донесени с кораб от Виена по река Дунав, през Черно море и Босфора. Църквата е много красива и поддържана и може да си закупите свещички с левове. Вече сме цялата група в Балат, който в последно време стана известен заради шарените си къщички, които нещо ми се подиграва отзад. Ето я са странни. Стана в последно време известен заради шарните си къщички, но той има и много друга история. Балат е стар еврейски квартал, в който са живяли много гърци. Един стар учител споделя: имахме дълбока квартална култура, съседите бяха толкова близки един до друг, сякаш бяха роднини. През дългите летни вечери всички изнасяха столовете си пред къщите си, пиеха кафе, ядяха десерт и си говориха в братски маниер. Днес Балат е дом на по-млади хора. Той е изпълнен с цветове и тук живеят много художници и музиканти. Айде, сега може да ми се поделите какво ви е мнението за Истанбул. Нищо, че и двамата не сте за първи път. Сигурно за 6-ти път в Истанбул мога да кажа, че е много презастроено, няма достатъчно паркове и е много мръсно и мирише на различни неща с съмнителен съюз. Алекс? Бяха някакви много... Я ми кажи мнението си за Истанбул. То е някакво много, колко ти изобият камерата. Тук е... Тук е... Константинопол. Има една песничка... над Константинопол, над Истанбул. Твърде презастроено и някакси самите сгради са с едно една върху друга. Твърде много цимент, без зеленина. И малко изус, смисъл, има стари сгради, които са доста неподдържани и изоставени. И се рушат, изглеждат доста в отчаяно състояние. Ама ти сега само негативи кажи, а кажи нещо позитивно. Мястото е много хубаво на самия град. Самия град е разположен на изключително хубаво място, но просто малко са го засипали с презастрояването на... И има много вкусни лукуми. Имат вкусни лукуми. Те затова те блъткат сладко и после строят. Очевидно, след като се връщаме за трети път, много ни харесва. Това, че е много презастроено и така ни изглежда малко мръсничко и не поддържано, не означава, че не ни харесва, да ни отвръщава. Но... Не ни харесва и ни отвръщава. Не означава. Да, не означава. На мен много ми харесва. И на мен ми харесва, ми е приятно и затова се връщаме вече за трети път. Да. И пак ще се върна. И песните на джамиите, които привикват хората за молитва, на мен са ми супер приятни. Миналата година изгледах историческият сериал Великолепният век и сега след Цветния Балат сме се заплатили към джамията, в която е погребан
Сюлейман Велики и неговата любима Хюрем, в която той се влюбва. Тя се влюбва в него и решава да промени вярата си, за да вярва в това, което вярва и той. Тя не е трукеня. В принцип, някой казва, че се казва Александра. Според други, не мога да се с другото име какво беше. Ама рускиня ли е? Или... Ами... По принцип... Взимат я за бяла рубиня или? Не, взимат за бяла рубиня. Обаче дали е била рускиня? Мисля, че би трябвало да е била рускиня. По характера, който така представят в сериала, на любовница, такъв тип жена, се предполага, че е рускиня. Но не е сигурно, но на такава изглежда. Може и украинката е. Може. Не се знае. Тоест може да се знае да говорим глупости в момента и трябва да ги стрием тези неща. И слушай, правя в Чичо Google. Да. Трети път вече сме в Истанбул, но за първи път ще пробваме типичната тяхна турска закуска, на която ти пълнат масата с много различни яденета, които за мен са тежки. Аз такива неща не закусвам сутрин от сорта на яйца, сирене, пържени картофки и наденички, но ми е много интересно да ги пробвам и за първи път ще пробваме. Ето ги типично турските банички като пура. Вътре има... Не знам, спаднакли, сега ще видим и още каже, сега ще дегустира. То те са пържени тези. Но са спаднакли сирене. Колко пари беше турската закуска за двама? 330 турски лири. Което е около 30-31 лева. Sana da günaydın, tendeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın. Sana da günaydın, şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık. Sana da günaydın. Турската закуска е така пишна и включва солено и сладко, защото се казва, че от приказка на приказка и от чаша чай на чаша чай става обяд. А сега отиваме да разходим тази закуска в парк Емирган, който по принцип е известен с лолетата, но сега вече е минал сезонът им и няма да ги има, но пък със сигурност ще е много красив и затова ще ви го покажем. Истанбул е цветен и много шумен, но някак си ме накара да се влюбя в него и да се връщам отново и отново. Надявам се влога да ви е харесал, да ви е бил полезен и да ви е вдъхновил да посетите този мегаполис.